A, Kikiš, čekaj malo, Kirasiš, čekaj malo. Dobrele malo, Kira. Čekaj. Igraj. Otvari, Ivane. Гена, хвали малко по-бързо работи с топката. Кристиан, ти Кирас, покри му гърба. Гено, казах малко по-живо да работи с топката. Браво, Ванко. Браво, момче. Ванка, затваряй. Добре, Емич гърба. Емич гърба. Назад, Емич. Ванка, централния. Засили се напред силно. Дани, дани към голата. Браво, Емич. Симо. Браво, Дани. Сам, Ванка. Пресирай! Браво, Ванка! Дай, Емич! Пас! Двама са! Браво! Удар! Браво! Браво, момчета! Браво, момчета! Затваряй там, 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 там! Не се прибирай! Събирай! Към тъчовете! Събирай! Към тъчовете! Дани гърба! Дома! Дай, четвърта тъчовете ли са? Пас, дома! Пас! Едно, две! Опа! Пас, Емич, пас! Едно, тръгвай! Лъжи! Браво! Ванка, ти! Слав, излез! Браво, Славчо! Браво! Пас! На Дани! Тръгвай! Тук има в центъра! Лео, не се изхвърляй! Наставате, Лео! Стои го! Добре! Пас! Лео, стап, стап, стап! Симо! Да, на Слав, на Слав! Влади! Ти много слизаш! И го и ховата! Лео, къде трябва си? Паз! Добре! Добре, тръгай, Ванка! Се ти взял! Паз! Дай, дай, тръгай! Тръгай! Браво! Иване, ти! Браво, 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 браво! Добре! Дръж тука, дръж, дръж! Симо, движение без топка! Славчо! Идва гърбата! Иво, излез! Дай, Ванка! Ватър сега! Иво! Много си на гъсто! Давай! Браво! Браво, Емо! Ай, Дани! Тръгвай! Пас! Браво! Давай, давай, давай! Лео! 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 Лео, тръгай! Би, би! Би! Би, Лео! Браво, чета! Широко! Давай, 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 гърба! Идва! Излезай! Тъча! Лео, гърба! Сърчо, пас! Тъча, пас! Едно! Едно, да! Пас! Пас! Тръгай, Дани! Браво! Браво, браво, супер! Браво, спиш, браво, момче! Даниеле, спиш! Айде, Лео, айде, гумата ти, бе! Това, ти, тръгай, пас! Не, Ритей! Дай, Емо! Еми! Обратно! Емо! Славчо! Не, брат си, Даниеле, пас! Гърба, Лео! Опа, опа! Давай! Много лесно! Иво! Иво! Няма тук в центъра с основата, къде е? Даниеле! Можех са дяде. Късо, пас, пас! Нема ли хоп! Бързо! Да, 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 да,
Добре, хайде, нареди се! Стело! Стело! Е, рефер, колко минути минаха? Шеста. Красиво! Пас! Браво! Пак 3 по 20 ли ще играем? Кала? Пас! Кала? Да, да. Пас, Тели! Тръгвай! Пас! Браво! Вече е заед. Не му говори за това. Още е! Пас! Иване, ти скасявай, скасявай, скасявай! А! Иваче! Дами! Приборим там, запази една топка. Обаче, ама. А? Прибачаш от него, опа, опа. Несъзнателно. Иване! Айде, Кристиан, отвори! Дай, събери! Айде! Пас! Айде, за Ванка, дай! Ванка! Поемираме Ванка! Ето, Крис! Дай, Дани! Дай, Дани! Дай, Ванка! Дай, Дани, изпирай! Изпирай, Дани! Лео гърба ти, лео на себе! Дай, Иво, ти! Браво, пас! Пас! Браво! Айде, Дани, айде, Иво, тук ще! Славчо! Браво! Генов, няма пускай! Емич! Емич! Сам дома! Излез, Лео! Браво, Иване! Вот! Смяна, Вали, ела! Малко по-смело е, по-снавел главата е. Ай, малко по-весел. Ти, Ване, ти! Бутай! Ничо ти!
Vinov! Ами ти стои скрит, излез на тъча широко, ти кажа стопа ти! Преш топката, ставай си я! Движение! Върни я! Това! Ивче! Добре, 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 браво! Добре, добре! То човек всеки! Дане, отваряй! Дане, ама, предавате ли си го, Симо? Тръгвай! Браво! Айде, Вич! Иване, отивай! Дай му! Дай, Вич! Дай! Дай, Вич! Браво! Давай! Браво, Вич! Пас! Браво! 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 Пас! Браво! Дай, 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 дай! Иване, Наталя! Браво! Браво, чета! Тами, извини се, Тами, лек! Не беше умислял. Паче! Паче! Бранче! Добре, си вижте, няма, дай! Добре! Дали му един за тупите, готов, дай! Браво, Ивчо! Стена, кой е Любах? Любо Генов и там и стена! Ирач, ела назад, ела тук, където е купа с хора. Боба! Тука! Боба! Иван Сор! Иван Сор! Стой, готов! Село! Готов да ти работят краката, Явче! Славче, лакър, Село! Дай! Село! Тук искам! Леонид! Лео! Дай, дай! Дай! Ивчо, пресирай! Пресирай! Ивай! Върни я! Изкарай от там! Давай пак! Изкарай от там! Дай! Ето! Християн! Гърба! Лео гърба! Тръгай, дай! Пас! Браво! Браво! Пас! Браво! Ай, Ванка! Тук е тук, Лео! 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 Ти! Пас, Ванка! Пас! Дай, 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 лесуваш! Браво! Пас! Не, не, Ванка! Ванка, пой, би, би, би! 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 Дай му, дай му! Би, бай! Би! Браво, Ванка! Ставай това! Браво, вчета! Сапинка ти! Пас! Ево! Айде, Вич! Дани, къде си, Дани? Отваряй го! Браво! Браво, Емчо! Браво, Емчо! Браво, моето момче! Зова! Зова! Дани! Дани! Даниел! Ай, Ванка! Добре! Иване, ти, Лео, дай, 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 дай! Чакай, браво, браво, момчета! Супер! Друга! Идва, седма! Ивчо, би, бъркай! Иване, Ивчо, би, би, би! Ева! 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 Лео, Лео! Смяна!
Почна и аз да викам от тази страна и става ужас. Е, хвалата си е перфектно мача водя. Дай да ми се обаждам. Не ще съм се обадил изобщо. Лео! Дай, пас! Кувърния! Кувърния, Иван! Кувърния! Хайде! Хайде, Иван! Дай го! Браво, чека, браво! Казак ева! Емо! Аут, аут, еми, чао! Кристиан! Емо! Емо! Браво, мой тумче! Имаш! Давай! Добър! Имаш! Не се допиве! Влизай, влизай, влизай! Симо, влизай! Любака! Любака, бутни му в коридор на Любака! Сега не гледа мача. Е. Офанзивен хав. Само по този въпрос и бекара да не те пуска. Ванил! Тръгвай! Генов, Генов, срещаш! Обратно! Емо! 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 Пас! Пас! Ари, Мичо! Савчо, ти! Давид, ставай! Гвардия, пас! Пас! Айде, Емо! Пас! Браво! Каче! Каче! Не бързай с това пас! Пас! Айде! Лео! Лео, веднага! Веднага, улър! Сетирай! Сега посигури зоната на включилия се обект. Сетирай! Браво, Лео! Печели! Пак! Браво! Корни! Браво, Лео! Айде, смяна, Симо! Симо, рано смяна! Браво, Лео! Дай! Сетирай! Браво! Момчета! Ай, Дамяно, внимавай за късата тука! Гледай късата! По-близко! Дай, дай! Тръгвай, си гърбово! Лео, кой? Казак! Браво! Браво! Айде, вие останете на едно място! Браво, браво, браво! Браво, момчета! Супер! Банка! Дълга топка, гледай! Събирай! Събирай! Айде! Браво, момчета! Сам си, сам си не те бия! Айде, Кириас! Кириас, ела! Емо! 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 Идва, кой? Емо! Дай, ама пак! Тевич. Ама Гого, пак я пазим! Айде. За кой я пазим? Идай седо! Прибирай! Прибирай! Дома, фас! Има фас! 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 Браво! Фас! Дома, фас! Фас! Едно! Едно! Фас! Фас! Дома! Движим се! Дай! Айде, дай! Танко! Браво! Винага, дай! Застава! Застава! Манка! Леко изтегли! Браво, дай! Се чуя, као я за кой? Иван! Иван! Иван, не, дай! Първия матч! Сега там е, дай! Пас! Браво! Тръгвай! Тръгвай! Пас! Come on.
Este napred! Bravo! Ай, кой ще му помогне, Генов? Бях изгонил стачка на черно пристава. Няма се бери! Пас! Вие трета че стачка на башка. Айде, Витко! Събирай! Славчо, излез! Славчо! Добре, Любак, дай! Добре, Любак. Ободряващо това, Любаче, ободряващо малко. Славчо, удари го лек. Добре ли си, Любак? Удари го по-добре, стой му се, извиниш. Не си искал. Ай. Ама, не трябва да го удариш. Любаче, добре ли си? Да. Окей. Кой клас си? Има. Колко си години? Няма да го пиеш. Няма да ги пиеш след това ще го пиеш. Чакай. Давай, играем се. Давай. Пускай ще! Кърбасо! Иво! Айде, чо! Иване, това е лошо! Дай! Иване! Дани! Иво! Даниеле! Айде, чо! Има! Трябва дома! Трябва навички станахме вече. Аз! Би! Гърба! Емо, ти! Емо! Мина! Емо, ти! Айде, надиграй се! Дома! Дай сок! Ай, тръгай дома, дай се дома! Емо, тръгай! Сам се спокойно почувай! Славчо! Направете го! Добре, да! Мина, пас! Ено! Иво! Лео! Айде, Радо! Натисни се! Банка ми, дай! Стей! Айде! Да, хиро, че не! И няма да го бие! Давид, отвори! She's a fool. She's a cartoon, huh? Излез напред! Бутай сега, бутай! Иво! Браво! Пас! Тръгай! Пазай, кари, помагай! Сигурай! Той излез! Дани! Пас! Браво! Сега не излез! Славчо, Лео! Дай да мина! Лео! Браво! Браво, казаче! Браво, Давид! Славчо! Ако пука! Не, не трябва да стане! Иване! Павчо пърля! Иване! Отстъпи! Тук, нареди се! Нареди се тук да ги затворим! Още назад отстъпи, Давид! Генов, капитана! Генов! Иване, отстъпи! Там и другия! Давид, да не минава гърбачи! Зад него да не минава гърбачи! Тук е его! Добре, поне ще пробваме. Не трябва, Маша. Не се ли удари вчера? Не. Честно ли? Нищо, как те... Няма да си признаят, давай. Нищо, дай, играй. Емо да мине. Емо, стръквай! Мини ванката. Ванка, чучеш назад, бе. Давид! Давид, помагай! Давид, помагай! Пас! Пас!
Просто да. Чак, Павла Слав. Димо! Сега влизам, но дупте му отомче. Ай, помъж, коле, се пипни до наборство. Дай напред. Иване назад, Иване назад, Иване назад. Дай, Димо! Димо! Дай, Димо! Дай, Димо! Дай, Димо! Иване, не! Иване, да спори! Коло! Тело, искай! Тръгвай! Пас, Дани! Тръгвай! Имаме! Димо, тръгвай! Дани! Смяна! Смяна! Радо! Радо! Дани! Радо! Раунчета, почувайте! И ни глътка вода почувайте! Пас, пас, пас! Браво! Пас! Браво! Пас! Браво! Дамянов много лесно! Пас! Тръгвай, Димо! Димо, тръгвай! Димо! Димо! Тръгвай напред! Пас! Пас! Излез, излезте напред, Кристиане, излез! Славчо! Иване, ти, Иване, ти! Тръгвай, Иване, пиша! Лей си човека! Иване! Гейте, пас! Иване, ти! Димо, запази извън! Браво! Пас! Браво! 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 Чудесно! Днес беше шамарите, моето обче! Върния! Тъгай, Иване! Дай, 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 дай! Браво, Иване! Давай, давай, без пал! Иване, помогни! Върния, върния! Да не се обръща, браво! Пас! Иво, върния! Върния, дай! Тъгай, дай! Дани, се допи. Лео! Браво! Тръгай! Не да преодолем човек, бе, Дамянов! Опа! Дамянов! Ай, не мога да преодолем човек! Дани! Иване! Иване! Тя разбраха всички. Сашо, паз! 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 Тръгай, тръгай, тръгай! Ти. Всеки до човек, всеки близко! Браво, добре, бъркай само, бъркай да не минаваш. Ето виж колко лесно минава. Дай, Димо, хайде. Новия топ, Томче, да. Той само крак. Кажи, остана. Дай, излез! Лео! Лео! Браво! Димо! Димо! Вътре, Генов! Дай, остани! Ай, трима! Браво, Ивчо! Тръгвай! Иване, тръгвай! Капинов, ела! Капинов! Айде! Капинов, ела!
Бре! Ама за какво ти е тоя фал там? За какво ти е тоя шпагат? Едно и също положение, три пъти те преодоляха по един и същ начин. И отстъпи, що бързаш там да ги биеш. Гледаш, че там има къс. Защо трябва да отиш там два пакета? Успокой се малко, прегоря ситуацията и направи страшна. Давай, хайде ми! И направи страшна. Добре, браво! Браво, чета, спокойно! Дома на един, нали ги държим на вилка? Ами, какво да бързаш да ти хора? Има ли върни му, върни му! Ето, една ситуация преодолята и после върни му. Стъпай! Удари са. Окей, дай на смак. Дай, капитан. Давчо! Дайте малко назад, отстъпете леко назад, Иване! Иван! Идва гърба ти! Дупка! Иво! Ай, старва. Тръгай, Дани! Покри! Лео! Тача! Браво! Иво! Харви, Иво, човек по-малко играй, бе! Давай, гори! Идва! Сели, зед! Сели! Славчо! Давай, ти! Дай, напред играй, напред играй! Дай, предолей го, де! Затворен ти е пас, от тук гледаме! Пак наля гипса. Радо, радо, ела! Лео, събери! Лео, към Лео! Ама ти ще миниш от тази страна, като ми ще покажеш да бъдеш вляво. Играем! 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 Играем!
Покажи се! Отваряй широко! Иван е напред! Ето! Още! Страни, капино, потвори ме, момче! Абе, отвори му страни! Казвайте, като видите, че някой е засада, аз не е моя работа да кажа. Смяна! Смяна! Дамяно! Капино, потвори от другата страна. Иване, Иване, отиди към болата. Славчо! Руди! Браво! Браво, Кириас! Додо! Браво! Браво! Ивчо! Те се събудиха. Иван, Иван, ти, ти, ти! Вот ти, казах да влезеш в човека. Близко. Много, пази я почивай, пази я почивай, почивай. Ивчо, не му се тупи там. Влез по дайна центрене. Дамянов, облечени. Искам да сте наметнати. Наметни шубани. Ей, това трябваше да направиш, прибираш. Ивче. Айде да се движим, да се движим! Емич, Дани готов? Так! Дани! Емо готов! Емо готов! Емо! Дай, дай Емич! Айде, дай! Пас, браво! Сам! Айде, Дани! Удар! Браво! Ивче! Не иди, слага главата така! Пас! Айде! Ай. Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Добре! Пас! Браво! Варния! Танко! Коридор! Браво! Те! Въртия, въртия! Тръгай, пак, пак! Капинов събираш вече навътре, Капинов навътре събираш! Навътре да няма пас! Пазай, точи, Мише Емич! Дани Емич! Дани, вратада! Дани! Добре, добре, да се наредим, добре, Кристиане, айде бързо се нареждаме, Криска! Навътре малко влез! Крис, Крис, навътре влез! А, така!
Радо, гледай гърба ти, внимавай. Дълга кике. Запази. Дълга, казак. Казаков, защо ти е това? Това движение за какво ти е? Сам, сам. Сам без тело. Павчо. Тука бясна контра става с едно подаване напред. Ай, Любак! Тука поемаш диагонала, бър, бързо! Не съм у риме. Пас, пас. Айде, задържим, Гено! Събирай, Капинов, събирай! Не, Кристиане, изхвърляш му се тука. Ай, Малка! Широко! Не, аз ще го изкажам, той не може. Кръка го боля. Той ми се оплака на... Ево! Чакай! Искария! Искария! Докторе! Павчо! Върни, чакай на топ! Аз ще го изкарам. А, Тами! Мини централен защитник! Любо! Го, ела, ела! Любо! А, мини офанзивен, да! Ще излезе, Ванка! Ванка ще излезе! Тамер! Кристияне! Командвай Тамер! Емо! Емо! Към добът! Към добът! Още! Още! Топ! Топ! Те не искам от нас. Той ще да пътува с мене. Дани! Не, Иван! Широко! Ето! Добре, добре, спойно. Саме и Тани, голямо лагане. Сами се тормозат. Генов! Иван е до тебе! Дай му се едно саме! Пас! А, Влади! А, стига си я задържал! Подай я! Много е мачката! Айде, Любака! Дай! Лека път, вместо на близкия да я даде. Паса! Казака! Браво! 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 Радо, събираме! Събираме се! Радо! Далечен! Браво, браво! Пас!
Назад! Назад отступай! Иван, ти! Така! Айде назад, назад, приберете! Браво, Капино! Браво! Бутня! Лошо влизане правиш! Айде назад, Капино! Иване, Иване, стой! Стой така, стой така! Стой така! Още! Ама Любак! А пас към градоде! Браво! Добре, ама прой към тъча, Кристияне. Радо! Любак, Любака, Любака, не, Радо! Тръгвай, Вики! Тръгвай! Дани! Дани! Где е това там отре? Где е това там отре? Това е последното, да? Тръгвай! Събери, Капинов, защита! Браво, Тамер! Браво, Тамер! Даниеле, Иво! Иво, човека! Гърбай, Чо! Би! Би! Капино, Чо! Чо, човек! Лево, човека, Бселю! Ево! Влизай! Спокойно, Явче, браво! Дога, дога, води! Айде, Влад, мина, мина, тръгвай! Браво! Ай, Дани! Дани! Имаш! Ево ти! Ева, отвори! Даниеле! Давай! Тръгвай! Сам! Няма! Няма! Нещо, айде! Затова ви казвам, малко по-бързичко работете! Малко по-бързичко работете стопката! Айде, има още 10 минути има. Айде, смело. Съмам толкова. Поемане, Любак! Събрани! Дага! Дага!
Nimai, Javče, stoj! Pas! Haka! Ljubat, ajde, kviška teški pojemanja, da vid! Tam desto me pobrzo, da vid! Pobrzo desto me! Emo, emo, ajmo tu, aj! Emo! Lelej, stoj taka sega, Damjanov, stoj taka! Stoj taka, ne gibi! Prvaj, prvaj! Ivo! Prosimo! Ajde, Ivoče! Treba, vlize, vlize! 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 Daj to mi da! Kavčo! Herba! Dali! Bravo! Pas! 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 Idi ne bije! Ej, ej! Mi se obaže od dvojka! Ej! Daj! Bravo, Ivčo! Perfektno si! Grba! Ivo grba! Iza! Sam! Krivata! Ivo! Simo moš! Leo ti! Leo ti, Leo, ni se skoli! Ni se skoli! Ivo! Sam, što malo pa je! Daniele! Ivčo! Neka Daniel! Ivo, Ivo! Bravo, Ivo! Damjanov, pajde sega vleze! Pomagaj! Viktore! Ivčo, se vi! Stoj tuka! Samo še reguliraš! Od tam izpone, aj! Ivčo! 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 Zašto Kristijan ga srešta? Ljubo ti! Ljubo, zvijekam silu, ljubo! Hvala, Viki! Паси ме! Пас, дай! Дай му я! Пас! Ах, Ванка! Излезте напред! Там излез! Гледай линията на Кристиан! Пас! Гено! Остиваш до него и ме даваш моето обче! По-рано, ай! Дани, се бери! Дани! Дани, назад! Дани, назад! За тебе! Ще ли, пас! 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 Ванка! Ванка! Не е хубаво преди малко. Там е перфектно. Вики, искай! Там! Пас! Иване! Ай, Ванка! Дай, Ванка! Дай, Ванка! А Явче! Явче, той ще я пази! Браво, Ванка! Дога! Сено! Вики! Викторе! Слъдя! Спокойно, Тами! Викторе! Сам! Дани, прибери! Лео! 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 Браво, Кристиане! Дави! Ще направим смяна, като излезе топката. Симо ще смени любата. Браво! Смяна! Смяна! Браво, смяна! Любо! Симо, мини на място на Любо, офанзиве! Иван, Ванко, браво! Не, Ванко ще смени Генов, оставаш, Генов това! Генов, айде, излизам!
Ivane, ne daj grba! Ivane, skoro, viš, aj! Idva! E, mnogo lesno! E, aj stopide, stopide, Damjanov! Stopide! Stani nazad topkede! Stani je tam topkede! E, oči, oči nazad! Стена! Застани на стената! Застани стена! Симой ти! Останалите отзад! Там е отзад! Назад! Явче, внимаваме! Стената наляво! Стената наляво! Гледай! Добре! Дамянов, ти излизаш! Ще минава! Браво! Хайо! Влизай! Чакай, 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 дълга, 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 дълга! Напред! Спокойно, Давид! Верно, обаче, 13-ките са много по-активни. Назад! Назад! Събрани! Събрани назад! Влади! Радо ти! Радо ти! Виж как закъснявате! Виж как закъснявате! Ай, лъка! Тъпча! Браво! Имаш! Айде, не! Чакай! Викторе, тръгвай! Браво, Иване, води! Отидем за пази, тя е за тебе там! Това нищо не се пече! Стело! Стело! При малко и ти вършиш дупко там! Айде! Айде!